Здравейте, аз съм Кико от WebSale.com и това е видео номер 4, в което ще поговорим за къстъмайзера на WordPress. Това е един чудесен инструмент, който е много полезен както за потребители, така и за разработчици. Защото благодарение на него могат да се създават динамични възможности за промяна на съдържание, на цветове, на много готини неща, за, например, динамично извеждане на някакво съдържание, на категории, разместване на елементи, на цветове и така нататък. За да ви го демонстрирам, ще вляза в админ панела и от админ панел ще отидем на външен вид. Всъщност тя да видим на външен вид ли беше. Да, външен вид, настройки. Така. Сега ни се отваря въпросният къстъмайзър. Въпросният инструмент. Къстъмайзърът е ето това нещо в в ляво и през къстъмайзера динамично можем да си променяме, например, заглавието на сайта. Примерно сайт за производство на Боб. Примерно. Цветове. Например, можем да сложим тъмно. Тук да е тъмно, ако сме мрачни хора. Можем да сложим или оранжево, или някакво си друго. Ето тук това нещо се сменя. Цветовата схема се сменя. Сменя глобално. Така. След което можем, ето това нещо, ако искаме да го махнеме. Винаги сме дразнили тия както си. И сега ще ги махна. Така, махам го. Така, това вече го няма. Виждате, сайта става доста по-изчистен. Можем да създаваме менюта, да виждам, или да видим всички позиции. Позиции за менюта. Така, ето, избор на горно меню, меню с линква, тук нямаме менюта, но сега ще създадем, ето тук, горно, меню горе, така, и в това меню ще си добавим елементи, ето това нещо ще си го добавим, категориките ще си добавим, етикетчета, формат, не можем в случая, така, и ето вижте, тези елементи се появяват. Се появяват горе. Джаджи. Можем да си добавим различни джаджи. Ето, примерно джаджа за видео. Можем да си добавим. Така, я да видим тук какво съм гледал. Абсурд. Така. Да си добавим клипче на абсурд. Макваме от URL адреса. Добавяме го. В Footer 2, то ще се публикува ето тук. В страничната лента също можем да си добавим. Хайде същото клипче да не търся. Сега е друго. Вмъкваме го отново от URL-то. То ще се покаже ето тук сега. Ето го. Ето тук. Така. Също така можем да правим различни настройки на началната страница. Дали по подразбиране да извежда последните публикации или някаква статична страница. Ако изберем статична, то ще ни изведе съдържанието от, например, от тая страница. Ето сега ще ни го смени. Така, аз ще си оставя последни публикации, защото повече ми харесва. И ако искам да запазя тия промени, на Боб. Публикуваме. Ето тук и заглавието. Научи се да произвеждаш Боб. Така. И така през къстъмайзера можем да правим страхотни неща, като този къстъмайзер е различен за всяка WordPress тема. Тук може да имате възможности за добавяне на някакви банерчета, за избор на категории и така нататък. Затова я препоръчвам, като вземете някаква тема, разгледайте какво има в нейния къстъмайзер и просто си го разцепите. Много е готин, много е удобен. Това е което исках да ви покажа в това видео. Благодаря ви за вниманието. А в следващата секция ще поразгледаме глобалните настройки, инструментите и потребителите. До скоро!